седмица в радиоприемница говорим за здравословното хранене, за по-добрия начин на живот, предвид това, че настъпи пролет, нищо, че днес зимата се завърна, но е добре да знаем как да подготвим организма си за пролета, за лятото, как да се пречистим от зимата, хапвали сме повече храни, предполагам повечето от нас. Изключително ми е приятно в студиото на Радио София да посрещна професор доктор Донка Байкова от Медицинския университет в София, факултет по обществено здраве, заместник-председател на Българското дружество по хранене и диететика. Добър ден! Добър ден! Благодаря за поканата. Радвам се да бъда сред вашата уважавана от мен аудитория. И за нас е удоволствие. Професор Байкова, веднага на въпроса, има ли, наблюдава се, предполагам, такава тенденция, необходимост да пречистим нашия организъм от така зимата? Знаем, че когато е по-студен организма ни се нуждае от така по-калорична храна, обаче неусетно натрупваме някое друго килограмче. Аз лично го усетих по себе си, неусетно така. Какво бихте ни препоръчали? Да бъдем информирани и да следим, разбира се, модела си на хранене, теглото, защото то не е само козметичен ефект или съответно дефект, то е проблем на нашето здраве, тъй като натрупаме някой друг килограм, когато са малко повече, тези килограми вече са рискови за нашето здраве. Можем да си представим, че масните депа не са разположени само в тези области, които ни притесняват, като се погледнем в огледалото. Масни капсули се образуват, например, около сърцето. Масна инфилтрация върху черния дроб, става стеатоза, масни натрупвания по съдовите стени, стават запушалки и свръхкилограмите натоварват костно-ставния ни апарат, тежини, гледаме да седнем, не сме биотонизирани. Нещо повече, това, което искам така като информация да кажа, че след приключване на растежа за девойките 16 години, за младежите 20 години, качвайки килограми, ние увеличаваме само размер на масните клетки. Броя е фиксиран и постоянна величина след приключване на растежа. А оголеменият размер прави масните капки ендокринни жлези, т.е. те стават хормонално активни и отделят много голяма група хормони, които се наричат адипокини, резистин и така нататък, изокинон и проче. И те объркват хормоналния баланс на съвременния човек. Става Хашимото, объркват функцията на щитовидната жлеза, объркват секрецията на инсулин, ставаме инсулинорезистентни в началото с ниски стойности на кръвна захар, но това е преддиабетно състояние. Много скоро след това развиваме и диабет тип 2, ако не вземем мерки. И накрая смущаваме сериозно половата система, в това число фертилните функции на жените. Ето защо важно е да контролираме теглото, па няма значение зима ли е, лято ли е, есен. Така като чувам колко много неща зависят от правилното, от здравословното хранене, здравето на целия организъм. Точно така. Развиват се различни абнормни състояния, както казвам ние в медицината. Това означава повишени нива на холестерола, на триглицериди, липидни фракции. Често пъти говорим за метаболитен синдром, една съвкупност от параметри биохимични, които се променят. В това число нивата на кръвната захар, в началото казахме инсулина или пикошната киселина. И тогава наистина вземаме мерки, пък не дай се Боже да се включи и щитовидната жлеза и нейната функция, живота, качеството на живот се влушават. Често хора се оплакват, много хора се оплакват от една пролетна умора, пък може би не само пролетна, не могат да се наспят, така не им стига, апетита им е голям, а пък също време имат умора и се опитват да компенсират с храна. През последните години с така навлизане на механизмите на отворената пазарна икономика, ние не наблюдаваме през студения период на годината дефицитно присъствие по търговските щандове на свежи плодове и зеленчуци. Обратно,
имаме такива и витамините и минералите, които се считаше биологично активните вещества, че значително намаляват в края на зимата, защото не се консумират достатъчно зеленчуци и плодове, уви напоследък този синдром на пролетната умора, който беше типичен за нашите климатогеографски ширини, вече малко се балансира. Така са нашите наблюдения. И все пак, всеки човек усеща в края на зимния период, когато все пак деня беше по-кратък, това също влияе на емоционалната ни сфера, не се разхождахме достатъчно активно в парковите и по пътеките на здравето, в планини и така нататък. Гледахме да се движим с транспортни средства. Това също допринасяше за така липсата на биотонус и психоемоционалното неравновесие се променяше в посоки депресии. Сега обаче с изгряване на слънцето, което очакваме с нетърпение, със сигурност това ще се промени. А и очаквахме зелените листни зеленчуци, съвсем скоро те ще бъдат факт, но вече почти ги има. Първите пролетни нашенски плодове, ягоди, череши, те също ще ни попълнят витаминния пул, минералния пул, това са депата в организма и ние ще се чувстваме по-свежи. Какво по-хубаво от слънцето, да се усмихваме, ни кара то, хубаво настроение. Допитахте ме и аз малко минах в една увертюра, едно въведение към темата за 3 килограма, които сме качили през зимния период. Да, много удачно е, докато са 3, така да вземем мерки и да ги редуцираме. Те са наистина често пъти физиологични, вие това точно го казахте, защото през зимата и студения период на годината по принцип консумираме по-високо калорийни храни, така свинско месце шарено, кисело зеле със свинско, котлети, пържоли, наденички и прочее. Ето сега вече в този период, когато ще се стопли, инстинктивно апетитът, който определя потребностите на човека, ще ни подскаже, че имаме нужда от по-леки храни. Ето защо и пред големите християнски празници, един низ от празници, който ни очаква, християнската културна институция е въвела така дългия, наречен Великденски дълъг пост, Велик пост, какъвто беше и Коледния пост. И всеки от нас, убедена съм напоследък, през последните години, предприема някакъв период за изключване на животински храни, за да се почувства по-свеж и по-така с по-добро самочувствие, да улекоти енергийно своя режим на хранене. Минахме към растителни храни, например някой от нас една седмица растително ядство в началото на Великденския пост, след това в края му, т.е. една седмица, както вече съвсем скоро ще настъпи, отново ще минем на вегетариански, бих казала вегански модел на хранене с растителни храни и ще уважим хем празниците, хем ще детоксикираме организма. Това е най-лесното, безболезнено минаване към едно излъчване на тези разградни продукти на животинските храни от тялото ни. Това е на масната и на белтъчната обмяна. Ще ги излъчим от тялото чрез отделителната система и наистина ще помогнем на нивата на холестерола и липидните показатели, какво? Кръвната ни захар да се балансират. Какво е добре да приемаме в този период? Тъй като така периода е с много променливи температури, ние не препоръчваме силно редуциране на калориите, на енергийния прием. Постещите хора. Да, затова и не става изведнъж. Имахме сирни заговезни в първата неделя. Изключихме, както знаем, само месото. Оставихме рибата, яйцата, млечните. Следваща седмица изключихме и тях. Минахме на растителни храни. А когато сме на растителни храни, ние трябва да знаем, че все пак организма
За да има една добра имунна защита срещу вирусни и всякакви други инфекции, за да не може простудния фактор да бъде благоприятна среда за развитие на различни вирусни агенти в тялото ни и да сме устойчиви, разбира се, добре е да използваме целия арсенал на зърнени, бобови храни, ядкови плодове, семена и гарнирани подходящо с двойно повече от обикновено зеленчуци и плодове. По този начин ние ще набавим или поне ще се стреми организма да набавя в по-оптимални така нива дефицитните му хранителни вещества, които в най-усвояема форма са в мляко, млечни, месо, риба и яйца. Какво имам предвид? Ами млякото и млечните са най-пълноценния и най-лесно усвояем източник на калций, но нямат, дефицитни са на желязо. Желязото, необходимо за кръвотворението, пък беше и се намира в лесно усвояема форма в месото, жълтъка на яйцето и рибата. И когато всъщност изключим тези храни 40 или малко повече дни, ние трябва да знаем, че кои са алтернативите от растителния свят на калция от млечните продукти. Това са семената, сосамово семе, ленено семе. Калций има, разбира се, и в обвивката на бобовите растения, на зърнените пълнозърнести храни. А когато се сещаме за желязо в месо, жълтък на яйце и риба, би трябвало да имам предвид ядковите плодове, но умерено, защото те са и силно така дразнищи стомашно-чревния тракт, те са трудно да не прекаляваме. Да не прекаляваме. И там въпрос на умереност. В попривата мисля, че също се съдържа. Да, като количество, да, но в растенията, особено в зеленчуците и плодовете, желязото е в съединение с инозит, фосфорна киселина под форма на фитати и е трудно усвоимо. Тоест, като количество го има, но то се излъчва на ниво стомашно-чревен тракт през червата с екскретите навън. Тоест, и затова не можем да разчитаме само на такова растение. Не се задържа в организма. Точно така и не се усвоява така и нещо повече. Витамин B12 почти отсъства в растителния свят, а само той да е дефицитен, кръвотворението е смутено, бих казала, не може да се реализира добре. И тогава, ето защо имаме и един период, точно по средата на 40-дневния Велик пост, в който се консумира риба и от всичко колене. Да, и нашите депа от тези съставки, желязо и калци, вече се попълват. Говорим с професор доктор Донка Пайкова в студиото на Радио София. Е гост, заместник-председател на Българското дружество по хранене и диететика, преподавател в Медицинския университет, факултета по обществено здраве, за здравословното хранене и за поста. Всъщност, как ни помага поста и необходим ли е на организма. Всъщност, религията е съчетала някакси поста с здравословния начин на живота, т.е. в помощ на хората. Точно така. Нейните канони повеляват поста да служи за духовно пречистване, но те със сигурно знаят, че всъщност каноните пък на медицината, бих казала, препоръките, рекомендациите на експертите пък казват, че използваме този период и за телесно, клетъчно пречистване, т.е. детоксикация, както и модерно през последните години, за да се нарича този процес. Само да кажа на нашите слушатели, че утре в предаването ще ни гостува отец Стоян Чиликов. С него ще си говорим за смисъла на поста и за духовното пречистване. Т.е. не само като хранителен режим, но и смисъла какъв е. Сега, професор Байкова, да ви питам, необходимо ли е обаче да постим 40 дни и на хората, които им е трудно, защото аз също съм постила, в началото е доста трудно, как да трябва ли да продължават точно през целия пост или може и по-малък период?
трябва да бъдем гъвкави, да се вслушваме в потребностите на нашия организъм и в реакциите на този вегански модел на хранене. И всеки от нас, а и подкрепен от съветите на своя доверен лекар, ако има такъв, или на нас специалистите, когато все пак не информираме хората, защото за нас това е така една благородна мисия, хората да бъдат информирани, а те сами вземат след това своите информирани решения за избор на храни и модел на хранене. Да, ако са много ангажирани в този период, трудово, професионално и не се чувстват добре, изтощени се чувстват, то нека да скъсят периода на пост, ако все пак са решили да го реализират. Даже християнската религия повелява това да става наистина съобразно здравния статус на индивида и неговите себеусещания за биотонус. Да имаме предвид, че има рискови групи от населението, като бременни, кърмещи жени, малки деца, юноши, стари хора. Над 60 годишна възраст. Да, над 65 годишна възраст би трябвало да внимават или просто да предприемат по-кратък по продължителност пост. Добре, можете ли да ни предложите едно примерно меню за един ден за човек, който не иска да пости? Знам, че всеки е различен и индивидуален, но много хора прекаляват, например, с тестените продукти, за да си набавят тази енергия и вследствие на поста дори се чувстват по-напълнени. Точно така, и това е факт, реален факт. Аз мисля, че защото те са много ангажирани професионално, това са хората в зряла възраст, между прочим те предприемат целият пост обикновено и те това го знаят, тогава те би трябвало да направят един балансиран по съдържание режим, т.е. не да бъдат с едно монотонно хранене. Това е проблема. Нямат време и консумират тестени изделия, защото са достъпни, лесно намиращи се, българския хляб, често пъти с много маслини, това са калорийни храни и изведнъж в края на поста се оказват с няколко килограма повече, което ги разочарова, демотивира за следващи периоди и години. Затова ние казваме, индивида, лицето, което е решило да пости, би трябвало да се направи предварително един план за разнообразие на включваните в веганския модел на хранене храни. Какво имам предвид? Ами за закуски това са подходящите зърнени миксове. Дали е ленено семе, сусамово семе, овесени ядки, ако използват малко мед, със сигурност е добре да си добавят, защото някои считат, че това е пчелен продукт и отново го отричат по време на поста. Гарнирани с плодове, защо не сухи плодове в такъв случай, ако не консумират мед, с фурми, с стафиди, с чаша фреш, една закуска. В 10 часа, например, един банан, който аз с усмивка казвам, той е със състав, той е сходен с картоф, с захар, т.е. доста засищащ, един или два банана, две ябълки. На обяд хубаво е винаги да имаме бобова и зърнена храна в един прием, например боб и хляб, леща и ориз, да кажа, или леща и просо, нахут, който сега отново, радвам се, че отново излезе така, като една съвременна бобова храна. Беше малко позабравен, под форма дали е на хумус или на нещо друго да си направим, с филийка хляб. Вечерята нека я оставим с повече зеленчуци, и непременно, между прочим, да, към бобова и зърнена храна на обяд нека има, разбира се, едно блюдо от зеленчуци. Те правят обем и засищането е по-добро, а и усвояването на биологично активните вещества, ако няма витамини и минерали, е нищожно. Тоест, имаме желязо и калци, но те не се усвояват, защото пък няма биологично активни компоненти, които да подобрят това усвояване.
На вечеря казах зеленчуци, да, и тогава, за да не сме гладни, с няколко ядки, например с 2-3 ореха ядките, с 5-6 бадема, с малко кашу, една примерна така програма за едно дневно хранене. Разбира се, като сменим бобовите и зърнените храни, един път ориз, друг път просон, трети път примерно царевица, ориз, казах може би, хляб, булгур, това е добро. Добре, да ви питам, обаче някои хора се оплакват от така, да използвам глагол, термина констипация, т.е. Да, затлачват им се червата, смисъл оплакват се, че от поста, това е влияние на стомашно-чревния тракт, т.е. получават смущение. Има ли такъв риск? Да. Ако консумират картофи, например, предимно, или само хляб, или само рис, да, това са запичащи храни, но ако към тях добавят едно голямо блюдо зеленчуци, ако приемат с цел раздвижване на перисталтиката, ускоряване на пасажа на храната, т.е. преодоляване на запека, предясти от зеленчуци и гарнитура към основното така бобово зърнено ястие, както казахме, отново с зеленчуци, тогава със сигурност няма да имат констипация. Защо? Защото храната се подрежда на нива. Тя не се разбърква в червата ни. Както са ни казвали като малки, че всичко отива на едно място. А, не. Тя е на нива. Това е митлина. И ако приема чаша, например, вода или една цитронада през този период, какво означава цитронада? Ми модерно е във водата да сложим няколко резанчета, примерно цитрус, дали е лимон или портокал, малко джинджифил или мента или босилик или джоджен, защо не? И зеленчуците като предястие. Минава 10 минути и аз консумирам боб и хляб или пък грах и ориз, примерно. Много лесни неща. Отново с зеленчуците от предястието, със сигурност ще имам добра перисталтика. Ще преодолея този неприятен синдром на констипация. Това е много добър съвет. Добре, сутрин, като станем, трябва ли, има така доста разпространено мнение, че е добре да пием вода, топла вода, вие какво мислите по този въпрос, така ли е? Аз също мисля, че е добре. И да. Точно по тази причина, когато течността е приета като първа... Първото нещо, което влиза в организма. Да, тя просто бързо придвижва остатъци от храна от предишни приеми към изхода, като екскрети. И това е чудесно за една първична детоксикация и регулярна. Затова топлата вода, но не гореща, а с 50 градусова температура. Ако добавим отново, казах, цитрус, това е витамин С, ще имаме едно алкализиране на организма и на вътрешната среда, в частност на червата, след това те минават към черния дроб, съставките биологично активните. Ако сложим тези, които казахме, добавки от някой джинджифил или нещо друго, или ароматни билкови растения, ние със сигурност ще имаме и биологично активно действие на топлата вода. А може и само тя да бъде. Да? Добре. Добре, и на финала на разговора да кажем движението колко е важно. Кое, моля? Движението. О, много хубав въпрос. Ние сме специалисти, аз лично, по хранене и диететика. Това е лекарска специалност. Искам да кажа, не е съставителство на диети, не е хобби, от което се прави печеливш бизнес. За мен това е специалност в моята медицинска подготовка и практика. И въпреки това, никога не оставяме препоръката двигателна активност на заден план. Защо? Половината от масата на човешкото тяло са мускули. Оставяме ли ги без движения, нямат импулс за работа, рефлекторен импулс в вътрешните органи. Тоест, организма се чувства така с едни физиологични процеси, протичащи на минимални нива. Ето защо, а и освен всичко друго,
може би хората не знаят, че двигателната активност енергично ходене пеш. Не е необходимо всички да бъдем във фитнеса. Да, има коригиращ ефект по отношение нивата на кръвното налягане. А ние като направим високи нива на кръвното налягане, хипертонична криза, пазим стаята. Не, отиваме на разходка. Това е много полезно нещо за нашите нива. Движение, холестерола и нивата на кръвната захар се коригират само и простичко с едни. Колко минутни движения ще ме питате? Ами аз казвам 50 минути дневно. Ходене с енергичен ход. Както чувате, уважаеми слушатели, не е толкова просто. Добра храна и движение, и то не да се натоварваме в зала, можем просто да се разхождаме. Изключително ми беше приятно гост в студиото на Радио София, на радиоприемница, доктор, професор доктор Донка Байкова, заместник-председател на Българското дружество по хранене и диететика, преподавател в факултета по обществено здраве към Медицинския университет София. До чуване и до нови срещи! Благодаря за тази покана. Беше ми изключително приятно да разговаряме. Ще ви очакваме пак. По актуални проблеми на храненето и диететиката. Благодаря.